Дай да Боже. Така ли? Намираме се на Троянови врати, тук на тази местност. Българският цар Самуил разбива византийския император. Това е една от най-големите битки, които е била и съществува на тази местност. Българи да победят византийците. Така са ги клали, така са ги били през този проход, че византийците 20-30 години не са се сещали да влизат по нашите земи. Цар Самуил освоява тази Креспус и задържа след тази битка България просъществува, но след много години отново Византия напада България и край Петрич, както знаете, там вече византийските войски побеждават българските войски и това е може би края на българското царство. Но тук, на тази крепост, на Троянови врати, ние сме извоювали блестящо.